Здравей, какво мислиш за чалгата? Слушаш ли чалга първо? Ами понякога не се налага да слушаме, все пак дискотеките е много популярна и в България като цяло. Ами да, слушам от време на време, но не съм много очарована от този жанр музика. Да. Не. Слушам, да. Не. Само като изляза на дискотека. Не ги слушаме тия работи. Не. А как мислите влияе чалгата на младите хора в България и като цяло? Не е добре. Ами, много и подражават всички, обществото. И си мислят, че трябва да са с къса пола и с дълбоко деколте, за да е всичко окей. Мисля, че е положително. Мисля, че налага един стереотип, главно върху момичетата. Стереотипно облекло, поведение и желание от живота, главно. Много ще не мога да определя, но не е много добре, нито много зле. Ами, децата в днешно време почват да се обличат като чалгаджийките и изглеждат като тях, старат се да изглеждат като тях. Не е особено благоприятно. Чалгата може да влияе само на младеща, тинейджерите като вас. На нас старите хора да може да влияе. Смятам, че не е много образователно, тъй като аз съм майка с малко детенце и няма какво да я научи чалгата. Деградация.